Society of Medicine, Civil War, one of the foreign affairs. Искаме да кажа колко е красиво дъга. И тъй като в Бургас инвеститори желаят да изградят нещо подобно, искам на всички да потъргнат и да кажа, че няма смисъл да правят някакви спънки за изграждането на нещо подобно, тъй като това ще е само от полза за града. И за... Колко е красиво. Това е от мен за сега, за Бургаски репортер, предаде Антон Тодоров.